Мъжете не ме харесват, бе. Не, Ивка, бейби! Не съм на 23, вече не плача за вчера. Имам си радост и рана, но Здравейте, аз съм Мишето Васи и съм гост-водещ в Mic Drop All Stars. Зад камерата е Стамбини и това, което ще направим в момента е да тръгнем на лов за пичета. Коя песен слушаш, Васко, жабата? Катима. Кати? Ама ти кой набор си, бе? Кой ми даш? На 20. Ей, чили? Предаване с грозни не правим. Колко често? Колко често? Рядко, за съжаление. Защо, бе? Не дава жената ли? Живота е такъв. А жената не дава ли? Няма я. Нали знаеш, няма право никой да ма по конституция да ма снима и фотографира без моето лично съгласие. Ти се съгласяваш. How often you have sex? Every 10 years. Колко често? Колко често? Колкото се може повече. Listen. На китарата, Васко жабата. На китарата, Васко жабата. Имаме ли с кого? Колкото се може с повече. Аз ти? Чакай, от кога е само един? И вече в Израел знаят на китарата Васко жабата, няма какво да ви кажа. Здрасти. Какво слушаш? Слушам музика. Ама коя? Кажи, защото се хванахме на бас. Коя е? Само ми кажи. Ами, чалга е. Васко жабата. Не. Що? Защото не е харесва. Нали знаеш, брат? Все порядки, товарищ Путин. Кажи ми колко често. Кое? Кажи какъв ти е проблем. Кое колко често? Колко често? Слушам музика. Не. Пак не мога да те разбера. Ами, 2-3 пъти седмично. С кой, бе? Беше с гаджето преди, сега вече не. И на тебе ли ще търсим? Как се пише в Инстаграм? Момичета още един. Васил Ташков. Така ще има момата, ще се запишеш ли? Момата? Да. Това като Ергена? Да. Сериозно? Да. Би ли ми предложил брак? Аз ли? Да. Не, на вас никога. Защо? Защото само аз съм израснал спортно училище на ССКА и само нашите гимнастички. Либерта. Аз не приличам на гимнастичка, гледай какво тяло. Момчета, ще има сега едно реалите, не знам, чували сте момата? Ще се казва, ще запишете ли? За какво става въпрос? Момата. Като Ергена, ама момата. Добре, какво работиш? Веб дизайнер съм в момента. Това беше хлебар, май, нали? Да. Колко често? 2 пъти в седмицата. Може и всеки ден. Ако се наложи, всеки ден. Питай ме колко често. Колко често? Почти никога. Това бе, малето момиче. И то беше скучен. Краси, кажи ми какво да ги питам тия хора, бе. Всичко хубаво на младото семейство. Разбира се. Номер 1. Като се върна, ще ми предложиш брак. След 2 часа съм тука. Пръстена да е готов, там има магазин. Ти каква си? Близнаци. Ден? Дай номер 1. 30 май. 10 юни. Ох, край. Аз съм влюбена, ще дойда после да пия едно. Няма как. Да си свърша видеото. Въпросът ми е колко често? Много. Секс машина ти колко често? 24 часа в денонощието. Колкото ти се иска. Не бе, не ме интересува, аз не знам. Човек, аз съм за малко фана, ама там на улицата този господин, вика нати този микрофон. А ти колко често? Средно някакво. Горе-долу. За седмица ли, за период? За ден. Недостатъчно, да. Кой е Васко жабата? Ами, част от песен е, не е човек, не е животно. Не знам. Васко жабата, много се говори вече за него, не знам защо, Така. но мисля, че е някакъв експерт, както си смятам аз. Край. Благодаря. Без захар. На китарата, Васко жабата, той ще свири дали гости само за вас. На колегата задължително. На китарата, Васко жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. И сега. Малко не се ме слуша песента, нищо. Изложихме се. Сега отиваш да я слушаш другия път, като те видя на Изус. Секс с дебела или слаба жена? Внимай, какво ще кажеш, защото аз съм едра. Значи секс с слаба жена. Знаеш какво бе? Я бегай вътре, там трябва да позабършиш. Не. Забих. Кой е Васко жабата? Моля? Васко жабата. На китарата. Никаква представа, аз не живея тук.
Той е известен, между другото, в цял свят вече. Комбайна, вършачка, паламандър, трошачка. Паламанде трошачка какво означава също така, ако мога да разберем? Той човек от провинцията може повече да... Къде си? Сега ще си играем на коуч. Добре, слушай сега, кой е Васко Жабата? Не знам. той е една икона. Добре, колко често? Всеки ден. Лъжеш, бе. Лъжеш, нали? Защо не? Всеки ден с кой? Има си. И с него също. Всеки ден с кого? Ай, питай ме, де. Ти беше кандидатствала за мис там дрън, нали? За мис аз. Кой е Васко Жабата? Васко Жабата е едно прекрасно българско произведение на изкуството. Бе, как ми свират 15 годишните, още става мамка му. Янчо! Янчо, здрасти, бе! Имам един въпрос. Кой е, слушай, Васко Жабата, човек? О, бате, той е жив педерас. Баба Меца, ако го фара, че го изяде. Ево, той педерас, бе, как баба Меца, че го изяде? Пак го изяде, бе, сите за него говорят, никой не знае. Здравейте, компанията, за коя телевизия се вие? За всичките, човек. Във всички сънища аз чувам Васко Жабата. Той е навсякъде с мене. И не иска да се отдели. И ме е страх. И ме ще почва да ме гоща страх. Сянко Баташки слушаме една песен Лягушка. Аз изтрих Васко Жабата от ума си, но той е някъде дълбоко в моето съзнание и отказа да избяга оттам. Но знам, че някой ден Васко Жабата ще се върне за мен. Пушки Лягушка, нашъл на руския жаба Лягушка. И намерил жабата и тя казала, как поискаш, ще ти изпълним 3 желания. Дебела ли сама наре човек? Отслабвам, бе, брат, кай честно, бе. А ти кой курс си в Витис? Ще кандидатствам. Вземи нож от той нацистски, заколя го. Моля ти се. Камерата не. Аз съм го убил. Ще заколяме и Васко Жабата. Васко Жабата, баба Меца ми изпратила заколям. Приятна работа. Нека да питам теб. Според теб какво е паламанде трошачка? Пенис? Примерно. Добре. Паламарка, не знам. Добре, тук между другото, отиди в Стани богат. Има логика. Да, според тебе? Кючек, който ще взе другата година. Значи България е пропаднала държава. Според тебе какво е паламанде трошачка? На мен като паламарка ми звучи. Кажи ми! Фандъкова да го духа. Добре, колко често? 2-3 пъти в седмицата. Ама аз не те питах какво. Добре, дебел или слаб? Азис. По средата. Брунетки. Ами ти? И двете, от смесеца от двете да са забавни и слаби. Айде, тебе няма да интервюрам, айде. Само искам да ми кажеш кой е Васко Жабата, честно. Наистина, кажи ми, защото... Вчера разбрах за него. Ти ли? Аз още не знам, честно ти казвам. Някакво клипче гледах, някаква песен. Колко често? Какво? Значи... Онуй! Ама са слабите, нали? Ту. Какви мъже харесваш? Хубави. Какво е паламанде трошачка? Зад мен има трошачка. Аз мислиш, че е друг човек, честно ти казвам. Звучи ми като паламарка, разбираш? Кой е това паламарка? Дето вие го имате, момчетата. Разбираш, а пък си то било, зад мен е трошачка. Ужас. Много тъжно. Много яко. Колко имаш в гърдите си? Стига де. Айде, аз ще кажа. 485. Васко Жабата педерас ли? Не. На китарата, Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. Васко Жабата е велик. Колко човека нагледат? Да последват канала, ще им кажеш. Имам един въпрос. Така ми се усмихваш да те питам. Кажи ми сега, кой е Васко Жабата? Нямам идея. Това е много добре. Колко често? Постоянно. Ама аз не те питах какво. Това беше много добро. Колко често? 3-4 пъти. Ама аз не те питах какво. По така едри и забавни жени като мен или слаби и сухи пръчки? Някаква комбинация между двете. В смисъл, ти минаваш. Минавам ли? Ако ти си лимита, да.
Ако аз съм лимита, да бе, аз съм лимита. Мъжете какви жени харесват? Така като мен по-едрички наляти, забавни или сухи пръчки, някакви такива, разбираш? Ами, по-скоро трябва да е стегната. Не да е суха пръчка. Добре, пипни ми крака и така направи. Доста добре. Доста добре, доста добре. В Инстаграм как си? Алекс Ненков. Алекс Ненков в Инстаграм търси. За по-често. Нали така? Добре, мерси. Айде. Работим. Вие бяхте с Mic Drop All Stars. Аз бях вместо вас и не забравяйте. Ужасно е да си биполярен. Страхотно е!